1110 години се навършват от успението на свети цар Борис I Кръстител, една фигура, без която нашата национална и културна история не би била същата. Това ни задължава да се обърнем към фигурата на Кръстителя, защото тя е от такова голямо значение за всички християнски народи. Фигурата на свети княз Борис Михаил е важна за това, защото като човек и държавник той изгражда в своето управление, изгражда образа на просветеният християнин българин. И това е един образ, в който се стараем да се разпознаем и ние, да се разпознаем себе си и днес. А има ли напрежение между църковната трактовка на образа на цар Борис и историческата? Такава знаем, че нерядко светското и религиозното имат конфликтни точки. Конкретно за личността на княз Борис Михаил не мога да кажа, че има някакви сериозни спорове между духовната част от неговия образ и светската, тази на владетел, на управник, държавник на България, защото той много умело съчетава тези свои две функции на духовен водач и на ръководител на държавата. За радост ние имаме информация за него. Ето тази дата, 2 май, ние знаем, имаме извор писмен, написан от Тодор Доксов в послеслова към превод на 4 слова против арианите. Там той споменава тази дата, 2 май 1907 година. Така че религиозната литература, тя помага на това, което знаем за Борис. Същевременно не можем да разделим личността на Борис на държавник само и на духовно лице, затова, защото неговата цялостна политика е в тази насока с култовата архитектура, слезивното строителство на култова архитектура, както в Плиска, така и в Преслав, с активната книжовна дейност, която развива просветно книжовна дейност с учениците на Кирил и Методий, които пристигат в Плиска и за които той поема грижата и благодарение на които всъщност са направени основните преводи на богослужебните и други църковни книги. Да кажем още нещо интересно за функционирането на образа на цар Борис. По принцип в православието няма традицията да се канонизират хора проляли кръв, но в случая на кръстителите се прави изключение, така и при цар Борис. Когато говорим за Борис, може би трябва да спомени това, че той много умело лавира между двете църкви, между източно-православната и западната католическа църква, което е предопределено от времето, в което той управлява. Като първоначално той бърща поглед към западната църква. След 870 година обаче основните контакти на владетеля и на държавата, на българската държава са с Константинопол и с византийския патриарх. Тоест не можем да говорим за каноните в източно-православната църква, когато говорим за Борис, защото виждаме влияние и от двете църкви, които са изразени не само в писмените извори, но намират своята изява в архитектурата. Като така един типичен пример в това отношение е голямата базилика в Плиска, която преминава така през няколко строителни фази, периоди, които демонстрират лавирането между двете църкви и промяната в идеите на княз Борис Михаил. В историята няма кой и не би трябвало да сме изкушени от промисленето на алтернативите. И въпреки това, пък като едни критични хора, може би трябва да си зададем въпроса каква би била България, ако не беше направила този избор да се положи в източното православие. Би ли могла тя да функционира и да оцелее, ако беше избрала, да речем, западната католическа църква или пък, да речем, езичеството? Силната политика на съседката Византия, на голямата византийска империя, всъщност предопределя решението на княз Борис Михаил и не смятам, че този въпрос, ако е правилен, не е имал право на избор. Събитията в средата на 9 век са предопределили именно това развитие на нещата. Ще бъде ли грешно, ако потвърдим, че всъщност тъкмо в периода на 9-10 век България е имала най-интензивно културно присъствие, дори в сравнение с Второто или Третото българско царство, тогава като че ли сме най-близо до гребена на културните вълни и сме най-близо до центъра на цивилизацията. Да кажем така, княз Борис Михаил успява да посее това, което по-късно неговите наследници, синът му Симеон и внукът му Петър I успяват да създадат. Той поставя основите на това, което по-късно ще се нарече Златен век, това, в което се изразява духовното и материалното творчество на държавата.